с принца на Лихтенщайн, първа от началото на дипломатически отношения. Какво му казахте? Вижте, за радост България вече има. И то не само заради европредседателството, а няколко години подред вече водиме много последователна, много проевропейска, много отворена политика. И аз днес, като слушах президента Тръмп, мир и сигурност, това от няколко години само говорим. Така че, просто за вашите зрители, Лихтенщайн произвежда хилтито, понеже надали има къща, да няма хилти в тях. Но това споразумение, което във връзка с сигурността, утре подписват вътрешните министри на Швейцария и България в София. Споразумение за двойно данъчно облагане да бъде избегнато между България и Лихтенщайн, да се подготви. И разбира се, това са хора, които много ги радва, че на едно от най-трудните места в света в момента, това, което е живееме ние на Балканите, България е един генериращ за стабилно сигурност фактор. Просто това, което направихме за Западните Балкани, това, което повдигнахме като тема и днес на срещата за Европа, където бяхме колегите и от Западните Балкани, или лидери от Европа, европейските комисари, само за това се говореше. Имаме редък шанс да направим нещо добро за Балканите, да се отличиме от другите, които продължават да се карат, да воюват. Аз много разчитам утре и на срещата с хърватския премьер. Днес се видяхме с Андро, но утре за Андрей Пленкович става въпрос. Утре ще направим още една среща и съм истински се надявам, че и те с Словения ще ми помогнат да не генерираме проблеми в Европа, да направим нещо добро.